Те, приятели, днес ще играем на 99 нощи в гората. Ако ви хареса видеото, ударете лайк бутона и се абонирайте за канал. Ще играем с моя приятел. Ето почваме. Да, надяваме се клипа да ви харесва. Ще се опитаме да вземем двете деца. Ние не сме много добри. Особено аз съм добър. Да, само аз. Добре. Да, и бънифу ще събирам. Тук има този елен, където може да го съживим и да... Няма да има който люби. Да, освен Овена, ако стигнем до там. Да, и култистите да би култистите. Ние знаем един лайфхак, където за таблото където са децата, ако има бухала, значи че сме спалнати в снежния байм. Ако го има Овена, значи сме в огнения. Сега ни е спалнато бухала и значи че сме спалнати в снежния байм. Аз не харесвам снежния байм. Добре, ра-та-та-та-та. Може на втория или на третия ден да ходим за детето. Оттам има разбит самолет. Нека да видим какво ще се падне от честа. Къде го намери пък тази разбица? Картата къде е? Трябва да сме там. О, добре, Готакс. Добре. Сега ще обикаляме мапа и ще търсим детето. Нищо, че може да го видим на мапа, но так му да намерим нови неща. О, тук имате 9 дървета, може. Не, аз намерих разбития самолет. Мен ми се падна Готакс от него. Аз имам Готак, да, виж. Браво. Та-та-та. Сега... Добре, вече... О, револвер. Аз имам патрони за револвера, Ще ми дадеш? Да, аз вече си ги сложих. Щупя дървета от огъня. Аз не съм си пуснал спринт. Добре. Лойте на спринт ли си? Да. Барака. Сега ще си... Между другото, знам, че до 4-ти левел е добре да си апгрейднаш огъня с дърва, защото от 4-ти левел нагоре ти дава по-малко от едно дърво, като слагаш. Затова сега апгрейдваме с дърва огъня. Няма какво да ни притеснява, защото дори да сме в това. Да. Драго, хайде на втория ден да отидем, нали имаш револвер, да отидем за детето. И да го вземем. Първи ще взема дърво да се апгрейднем. Крафтинг бенджа. Лично е четвърти. Ти Готак ли имаш? Едно да е. Ще направя мапа. Я знам за друг чест. За бред. Аз събирам храна малко. Аз ще събера дърво. Добре. И аз събирам дърво. Добре. Я къде си намерил Готака? Аз ще взем една барака. Тата. Само да видя нещо. Добре. Така. Има бънифу да искаш. Точката ходила ли си?
сега ще тъкнеш вода. Опа, тренер. Сега отиваме на къщата. Първото ми нещо с силовете. Трябва да не Добре, на Драго му се падна гориво от този чест. Нека да видим от това чест какво ще се падне. И... О, копие! Ние си апгрейднахме огъня на 3 левел. Да, 4 левел. И първото нещо, което мислим да се направим е да готвим манджи. Но ще ни трябва доста материали. Може ли бъде? Добре. Драго, то ти нямам какво да вземаш, защото аз ти нали имаш и гуд такси, гуд сак. Имам копия. Айде да ходим за детето. Не, аз нямам копия. Копията. Еми, аз имам копия, ти имаш револвер. Трябва да ходим да... Добре, ето натам е детето. Къде си? Така, ела насам. До минута. Аз съм тук. Добре, аз убих един вълк. Още един. И аз убих двама. Къде е другия? Ето той пред тебе. Добре. Мале колко храна имаме. Аз ще вземам само една сърва. Вземайте тук. Почина да ям сурова храна. Втория ден може да... Да. Спри го. Сега ще взем детето. На мен от честа на детето ми се падна флашлайт. Добре, ето тук има зайци да ги убием. Имам храна. И аз тук. Да ядем. Аз ще събирам дърво да взем да си правим манджи. Манджа. И колко посати дърва има. Сега ни остава и другото дете да го вземем, но няма. Да. То нали трябваше 10 метал и 10 дърво за да си правим манджа. Я да видим. Да, а не 15 дърво и 10 метал. Аз ще събирам метал, а ти събирай дърво. 3 или 6. О, добре, аз съм в мината и сега ще взема кол и огъня. Добре, О, револвер ми се падна. What? Ай, тук револвера. Ай, тук има култисти. Добре. О, не. Добре. И сега ще отида до огъня. О, ясно. Добре, стигнахме до огъня. Сега слагам кола. Още сам трябва материал, ще си правим манджички. Аз имам 2 къби с... Я къде не сме ходили? О, спаднах в къби.
Някъде там не сме ходили в бараката. О, добре, тук има скраб. О, там има палатки. Видях го. Така. Едно коло има. Пак не са памети. И аз отварям често. Ужас къде съм. В сейф. О, въдица. Най-хубавото нещо. Ние от всякъде може да има въдица. Да. Так му въдица да ловим храна, да си правим манджа. О, тук има една туба. Така. О, не вълк. О, дай ми кожа на вълк. Бягай, бягай. Болница. О, добре, вземай бандажи. Ма сам, че няма да помага ми. Аз се връщам към огъня, защото става нощ. Така. Аз да се викам. О, намерих. Умрях. Добре, поне си до болницата. Много алфа вълци има. Един беше. Те сигурно ще респанат там. О, даде ми бандаж. Само да се стане. Не дай да ходиш към мене. Да. Аз само ще тя към огъня без да умра, разбира се. Гонят. О, 2 туби с бензин. Аз имах много. Даже 5 ще стане малко от бензин. Добре, само да крафна да си готвя на манджа. Ма ние нямаме такова за 10. Какво? Отивай сега да ме гледаш. И сега си изготвяме първата манджа. Мале. Нямам вълци. Добре, тук да стане ден и Има идвам. един алфа вълк направен. Добре, ще направя компас. Заваля дъжд и сега отиваме да спасим Драго. О, тук има неща, ще ги взема. Отворя само чиста и идвам. Видеото ще бъде някъде дълго около... Да, половин час. Добре, убих този вълк. Мале колко гориво си. Отдясно е. Аз имам бандаж. Ти не съм си имал доста гориво. Доста материали. Даже съм имал Фурна. Някъде е бомбите. Сам трябва да внимавам от вълците. Да не ми заколят. О, има торта. Майко! Железни столове. Майко! Какъв често това? Отваряш. Да. Мале. Мале, резачка! Резачка. Мале. Вълк. Ми даде пък райфъл. Добре, още едно гориво. Мале, ние имаме много гориво. Гори малко. Ето, и сега идвам само да взема нещата от болницата. Бандажки, радио. Оцеля ли? Оцеля? Да ви кажа. Майко, не ще имаме. Виж как цепи. Мале. Да ходим към... Ти отвори ли често? Да, падна ми са райфъл. Искаш ли на другия ден да отидем да вземем другото дете? Добре, днес нямаше поне 6 туби гориво. Има много дърво.
Айде, огъня ни вече на 5 лева. Отварям чест. Гориво. Ма няма да взема. Добре, аз ще направя манджа. Аз идвам към огъня. Я ще вземеш малко дърво Аз вземам много дърво. да си направим фарм Направи плот. ми манджа, моля те. Добре. Трябва да си... Я го служи дървото тук да си направим фарм плот. Да може да ни дава плодове. Чакай, къде ма? Аз ще имам тук от бучетата. О, не ще нападат. Те не са добри, аз ще ги бия с копието. Няма нужда да ги бия с райфъл. Аз с райфъл ще се го запазя за утре, за другия ден да ходим за детето. О, аз забравих, че имам... Добре. Аз ги бия с тебе. Убих 2. Аз забравих, че имам такива Аз запци от... резачката ги бия. Браво. Аз забравих, че имам такива запци от моя клас. Ще направя такова коридорче, по което да идват и да умират. Добре. Аз направих. Слагай ги в огъня. Ето виж какво направих. Тук ще идват, ще умират. Трябва да събираме храна. За сега е доста добре. Събирай сурово месо да слагаме за На манджа. 6 ден да сме толкова добре. И сега като стане ден ще ходим да вземаме и другото дете. Чакай да изсветна Просто крак. трябва да свършим видеото, защото имаме ангажименти. На карате ще ходим. О, хайде да ходим за детето. Ето само заяц. Имаме патрони за револвер. Ще ходим ли към детето? Да, ето сам да си. Чакай, айде да отидем към честовете да лутваме повече. Маба. Добре, ще изготвя за мен една манджа и за тебе още една манджа. За да може. Айде, защо не ми се взема? Да бе, ела да си вземеш манджата. Чакай. Барак. Аз тук мисля, че лутнах често. Направо ще взема. Нямам храна, Идвам. Аз взех твоята манджа. Къде си? Там си. Идвам. Имаш ли манджа? Да. Идвай към мен да може да се пресрещне по-бързо. Да не умреш от глад. И аз съм. Изядох едната супа. Ела, ето. Тук. Ето виж. Чакай. Айде да ходим към детето, което не знаем къде. Не, първо. Натам е. Аз знам. Ела към мен. На мапа. Чакай. Аз отивам към детето. Добре, аз съм при детето и се опитам Айде. да го убия с моя револвер. Ето отгоре. Мале, той револверът ги би на 3 удара. Не. А не, аз имам и райфъл и револвер. Последния вълк. О, не. Айде и другото дете. После ще вземем храната. Опа, без да исках. Добре, аз да взема честа и вземем детето. Горца. Не, аз имам. Мени са па напад бутахт. Добре да вземе храната. Алфа който е. То ни няма. Мале, аз имам 24 патрона. Ти вземай храната. Да, храната няма нужда да печем, защото... Вземай ти. Няма нужда да печем храна, защото направо да слагаме там, където е за манджата. Защото той без изпечена храна става.
Бягай към огъня. Къде ми? Тук е огъня. Сега ще си изготвим много манги, няма да сме гладни. Мене му подгони, идвай към това към огъня. 9 дни сме оцеляли. Така, аз слагам да се правят манджи. То втескат се много ги мразя. Детето без да исках, карах детето където се правят манджи. Ето тук ще слагам манджите. Дай да си направим фризер. Направих фризер да слагаме храната. Ти там слагай. А къде е детето? Ай, тук ще направи. Там огъня. Я ще взема една манджа и другите манджи отиват в фризера. Ай, тук има още една. Където е вън. Защо не ми дава винаги, като е вън и трябва да го взема? Слагам това тук в фризера. Драго да знаеш, че всичката храна не е в фризера. Добре, Мале, виж тук каква гора от дървета има. Искаш да си себе само големите дървета. Искаш да си направим стена от дървета. Добре, тук има много сапленги. Не стена, а нещо. Ела тук. Къде? Ела при мене. Тук има много. 4. И аз тук събирам. Добре. Сега даже не ми стигна сака да съберем дървата. Ще направим стена, ето от... Да. Не, ето е от такова. Ще направим стена... Не, няма да правим стена. Ще правим стена от шелкове. Добре, направихме още един фарм плот. Сега ще правим... Голямо дърво има 12. Айде да направим макс огъня. Аз тук готвя манджа. Аз идвам. И вече като направим макс огъня, там да правим неща, да се апгрейдваме огъня и такива. Не, айде тук. Аз тук слагам. Да направим още един фармпот и вече тогава да си максваме огъня. Защото да правим повече манджи, зато и още един фармпот. Ти не го ли крафтна? Да. Фармпот. Да, и тук са манджи. Да, трябва ни още един фармпот. Чакай, аз ще събера дървета. Ти друго събирам. Аз събирам също дървета. Добре, ето само това. И аз имам да събирам още дърво, дето преди малко го нацепих и не ми стигна сака. Вече слагай дървата в огъня, аз вече направих фармпот. Общо може да направим 20 фармпота. Общо. Сега мисля, че 16 може да направим. Нямам. Ето тук в фризера има храна. Я ще взема една. Само да си наместя. Аз да стека дървото и идвам. Тук. Ние сме 13 ден обаче. Да, разбери се справим за сега. Ари тези с фармботове кога ще пораснат. И аз ще цепя дърва, защото няма какво да правя. Ох, то сприле, бабуха, колко ти мрежа.
Иде към огън. Нямам интернет. Борят, молята. Идвам, да му светя. Дай, светя му. Не, молята да имам интернет. Любима. Чакай. Аз имам бандаж. Ще ревайвна. Готово, ревайвнахте. Добре, аз ще цепя малко някакво да правя. И той моята дърва цепи само за 3 пъти, което не е зле. Ние ще правим такава стена от дървета ли? Драго, цели жи дървета, големите, може да си направим такова огъня на макс. Саплинги не е другаде няма. То ако имаше до сега да... Саплинга? Да. Добре, дай тук да ги засадим. Аре, кога ще пораснат те сварам плотове. Да се надяваме да пораснат плодове. Да направим ритуал. Пораснете плодове. Не пораснаха. И аз за какво правих тези ритуали? Ой, тук има два сапинга. Даже че... Ох, любимото ми да вали сняг. И сега ще замръзнем, нали? Как позна? Сега може да умрем от... Не. Ако замръзнем, просто няма да може да чичам. Само да вървим леко, бе? Да. Ама няма да умрем. И виж тук, където ни е коридора, не прави такова. Не го загражда, защото да идват и да ги бием. Ма ние как тук го очертахме. Да. Те от тук мисля, че могат да влязат, ама ние после ще го попълваме. Ти гладен ли си? Не. Защото видях, че има малко. Ти пре... А то големите дървета по 2 саплинга ли дават? Как само по 2? По 4 саплинга? По 4 саплинга. Може ли аз да ги засаждам, защото ти ги засаждаш по-малко далече от очертанията на огъня? И има по-жучево разстояние. Разбрали ме? Да, имам 4. Пак ще направя ритуала. Патрине, порастете плодове. Готово. Оставих. Чакай тук да си наместя някакво. Тук ще попълня празните места, дето може да се мини. Голям късмет изкарах 100 Рубик чест. То мисля, че админ чест се казваше, не е Рубик. Не е Рубик чест. Не знам. Добре, сега след малко Драго ще ходи на карате и ще ми даде нещата и аз ще продължа сам. Очаква се да е дълго видео, така че... Да. Някъде към 40 минути или 35 минути. Даже може най-много час. Да. Добре, малко съм гладен. Маля, ако не е пораснала фермата, ще мора от глад. О, виж колко храна има. Охо. Сега точно трябваше да завали. Да. Добре, бързо трябва да си взема тази манджичка и да я взема добре. Драго, си гладен ли си? Не. Майко, как се вижда отдалеч с тези саплинги? Мали. Все едно някаква гора. Драго, ето тук има манджа, ако искаш. Тук има саплинг. Да, ти там слагай ги до огън. О, не грамотевици. Още по-любимото ми нещо. От грамотевици се бъде опит. Да. Оф, аз избърних То вече бъде.
Сам копай. Добре, къде има За пропуснати? малко щях да умра от светлаци. Къде има пропуснати места? Почти никъде. Тук има. Я къде? Ей, Да. тук служи. Ей, тук. Трябва да изходиш да режеш дървета. А то може по някакъв начин да засаждаме големи дървета или нещо. Сигурно не може. Мали то отдалече не сме изглежда много яко. Мали ето колко храна. Добре, че направихме това за манджички. Да ни спаси играта. Защото до сега може да сме умряли от глад. Не сме така. Да, ма ако сме ходили там за нещо. Добре, че направих ритуал да пораснат нещата. Но се присматри. Ако не валеше дъжд до сега, може да сме си махали огъня. Да, не толкова. Тук детето чака за манджа. И тук... Бързо трябва да са... Трябва тези саплинги тук, където е коридора, трябва бързо да са пораснат, защото да могат да излизат от коридора. Мале сега. И добре, че, защото аз много тези бея трапове. Да. Тези бея трапове не ги мразя, когато ни атакуват, защото се трябва да ги такова ресетваме, защото не може да... Трябва се да ги ресетваме и... Чакай, коридора. Елате. Мали вече едина с... Още колко останаха? Имам те са. Още един остана. Другите ги убива в коридора. Елате, куци. Айде по-бързо, бе. Да ги чакам си изяга да едната супа. Айде, малето и коридорче, колко е добро само. Всичките ги убихме. Не, то няма нужда да слагаме, защото нали дървета ще правим. Дърветата ще бъдат и тук. Да има по-малко место. Да. Чакай, аз какво имам в сака? Тя. Трябва да внимаваме без да искаме да... Добре, сега Драго ще си тръгва. Дропни ми за резачката и другите хубавите ти неща да могат да ги взема. Не, аз си имам такова. Чао хора, това беше от мен. После може пак да дойде, ама едва ли то ние ще спираме скоро видеото. Да. Аз ще продължа. И това е. Хора, да се надяваме, че те дървета тук ще могат да се режат при Елина. Сигурно ще могат. Могат. Добре, хора, могат да се режат и вижте просто колко дървета дават. И добре, сега съм сам. Надяваме се да пораснат тези плодове и зеленчуци, защото нямаме много храна. По-скоро няма много храна, защото вече съм сам, за съжаление. И той револвер аз имам. Скоро може да ходи за другото и тема. Едва ли ще ходи. Ще ходя, ама няма да е сега. Защо го засадих това дърво?
Мрежам. Оф, малей. Хубавото е на тази резачка, че реже големи дърва, ама ги реже малко бавно. Оф, мале, много ги драте, дето само скърцат. Браво! Ако може, напишете в коментарите какво ще си поръчате за Коледа. И приятна Коледа. То ще не е дошла, ама дано да си изкарате добре. И нали знаете, вече всяка неделя през една седмица пускаме видео след 12 часа. Ние вече пуснахме шорт по-миналата седмица, да ви го кажем. О, айде, всичко порасна. Всичко порасна всичко. Тук ще сва. И като се обгренем огъня на Макс, и вече тогава ще правя още фарм плотове за фермата. За да правим манджи. Ето е на манджа. Оф, пак сняг, още по-любимото ми дъжд. Цяло да цека дърве. Ако искате да играем на други игри в Roblox, не пишете в коментарите на кои игри искате да играем. Защото със сигурност в този канал ще играем доста игри, не само Fortnite и 99 нощи. Може и на стила Brain Rot, и на други игри, които се сетите. Ями, че вкусна манджа. Вземам да режа големи дървета. То почти вече няма. Връм. Тъпо ме погони. То сбухал и отрязах всичките дървета. Просто искам да видите колко дървета. Чакай да цветна. Ето тук и там. Мали, тази резачка просто... О, защо не? Ах! Не. Айде, кога ще стане ден? Сложим тук. Имаме 3 картофа за манджи. Мали, почти не се напълни целия фризер с манджа. Ето морков ще пизем. Сега да отиваме да си вземем нещата, защото този бухал всяка нощ ме дразни. То не е малко, а много.
Ако искате да направим видео на 99 нощи, да правим хакове от TikTok на 99 нощи, пишете в коментарите да или не. Днес ще идват тези култисти. Ма нищо не... ще ги убием. Така че няма никакъв проблем с тези култисти, защото имаме най-хубавия коридор. Сега да саждаме саблингите за стената. Сега ще ви скъся процеса на събирането на дърва, защото това няма изобщо да е забавно, така че сега идвам. Хора, имам много добра новина вече. Огъня ни е на макс. Айде. Само да ям. Те култисти да ми дойдат, че ги направя на нищо. Май, как постигнахме това? Тези култисти. Любимите ми са и те. Айде, елате ми в коридора и ще видите какво ще ви стане. Аз мога да се кача така на дървите, да ги чакаме. Добре, почти убихме култистите. А то откъде му стига? Добре, убил го и тоя. И вече няма да ни пият. Сега събрах почти всичките зеленчуци и ще ги сложа да се прави манджа. Добре. Сега ще събера другите моркови. Малко съм гладен, защо съм гладен. Добре. Сняг. Най-любимото ми. Тарата. Сега ще изготвим манджа, ще сложим в фризера и скоро някъде си 5 минути ще спираме. Сега още правя манджи и ще ги слагаме тук и после ще събираме дърво да си правим още фанфотове за още храна. И ето последната манджа мина поне 10 минути от колкото 5 минути да ги правя. Сега търся големи дървета. Бухала. Само където идваме. Сега ме подгони един също. Един влог също ме подгони. Тая манджа да сложа тук. Коня идва. Почвам да взема неща от него. Вече сме 41 дни. И това е. Кора си взема. Не. Бягай.
спрял само на парадволци, тъкмо когато трейдвам. Купи се нещата, които ми трябват за кемфайра и отивам да ги сложа. Да сложа само това. Нямам нищо. Там няма нищо. Един фенер. Ще спираме хора. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. Айде, чао!